Ще говорим за тютюнопушенето и икономиката с Любен Цонков, който иначе е управител на фирмата GoPro, специализирана в софтуера. С вас може би ще говорим друг път за електронното правителство, обаче ясно е какво казват от Световната здравна организация, ясно е какво казваха протестиращите. Вие като икономист наистина, кой ги дава тези сведения, които постоянно размахват най-различни организации на ресторантьора и хотелиери? Ами, аз нямам представа кой ги дава, но при всички положения ние знаем, имаме факти за това, че в началото, когато се появиха тези организации, те бяха потикнати от тютюневата индустрия. Ние имаме доказателства и факти за това. Е, да, защото намалението на продажбите така, на цигарите е 4%. Значи, там е безспорно, че единственият потърпевш от тази забрана е тютюневата индустрия. По-малко се пуши в България, това е ясен факт. Всички останали данни, нали, много се размахват, като почнем от това, че от няколко години се твърди, че бизнесът е вложил 50 милиона евро, 100 милиона лева в прегради, вентилация и така нататък. Това е абсолютен факт, абсолютно твърдение, което така от никъде. Нали. Ако направим една лека сметка, 100 милиона лева означава 10 000 заведения да са дали по 10 000 лева за прегради и вентилация. Само разбирате, че това няма как да е истина. След това започнаха фактите за безработицата, намаления брой хора заети в бизнес. Тези факти бяха изтъквани октомври, ноември миналата година, когато, нали, ушки забраната започна да влияе. Ами на този аргумент веднага ще задам следния въпрос. Защо не дадат фактите, които може би станат известни всеки един момент, за увеличената заетост през май-юни, защото 100% има такава. Което е сезонния елемент. Всъщност е сезонния елемент, защото когато намалява заетостта в този бизнес октомври и ноември, всъщност това са хората освободени от сезонния бизнес на морето. Хвърлят се едни такива цифри за загубите за бюджета, нали, пропуснатите ползи, 200-300 милиона отново, а в същото време, нали, говорим за продажба на контрабандни цигари на женския пазар на 100 метра от дирекция на полицията. Значи не е ли по-правилно да търсиме постъпленията в бюджета от спирането на контрабандата и плащането на акциза и останалите ставки, отколкото от това, като разрешиме тютюнопушенето, нали, как ние ще цъфнем и вържеме с две думи. Така че, може би единствената, да. Икономическите аргументи са абсолютно неиздържани, нали? Аргументите на здравето са значително по-силни. Това са факти. Бяха изнесени преди няколко дни данните за намаление броя на инфарктите. Значи за същия период на миналата година ние имаме 1000 инфаркта по-малко. Това обаче дали се дължи на забраната? Ами аз лично не виждам нещо друго да се е променило в нашия живот. Да имаме по-малко стрес или да имаме по-добра среда за живот. И нещо друго да се е случило. Значи единственото, което се е случило и може да бъде свързано с намаление броя на инфаркти, това е забраната за тютюнопушене. Защото всички знаем, че тютюнопушенето е един от най-сериозните рискови фактори за това. Бихте могли, ако търсим икономическите аргументи, нали, колкото и грубо да звучи, но 1000 инфаркта по-малко, това са също така и пари. Да, защото в това студио бившия шеф на дружеството на кардиолозите, професор Асен Гудев, общо взето даде една ориентировъчна цена, колко струва една кардиологична интервенция. И ако ги, значи тя е десетки хиляди лева. Така че, нали, аргументите на здравето са ясни, но ние можем да търсим аргументи, икономически аргументи в полза на забраната. В това студио също беше и Татяна Буруджиева, шефката на политическия кабинет на Сергей Станишев, и тя казва, да, наистина много е неприятно да виждаш как децата пушат в училищните дворове, но може би трябва да се каже, че цирозата на черния дроб е също така свързана с консумацията на алкохол. Има министър-председателят пък Орешарски говори за връщане на старото положение. Да не говорим за другите екзотични предложения, които има от БСП. Сега, възможно ли е наистина да има компромис? Значи, аз тук веднага бих казал нещо в тази връзка. БСП твърди, не искаме да върнем старото положение. Тоест, преди пълната... Всъщност тук, нали, ние можем да се объркаме безкрайно много, защото най-вероятно ще влезем и в книгата на Гинес, държавата, която два пъти приема един закон и два пъти го отменя. Нали? Защото така се получават нещата.
БСП казва, ние искаме да върнем старото положение с разделени зали за пушачи и непушачи. А, така казват, изобщо да се отмени. Всъщност, аз иска да коментирам предложението на БСП, защото те предлагат нещо, което е значително, значително по-лошо от така наречения режим преди пълната забрана. Защото те казват така, заведенията до 70 квадрата сами да решават, преди беше до 50 квадрата, т.е. нали, даваме по-голям периметър за това да каже всеки един, че ще се пуши в неговото заведение. От друга страна, текста, който аз чух, прочетен от един от депутатите, така най-ревностно защитаващи тези идеи в една от телевизиите, в този текст се казваше буквално следното, цитирам го по памет, във всяко помещение да бъде изградено, във всяко заведение да бъде изградено помещение, където да бъде разрешено тютюнопушенето, като всеки собственик сам да реши колко да бъде голямо това помещение. Тоест всеки собственик може да реши това помещение да бъде 98% от неговото заведение. Като преди това, в предишния режим, имаше ясно разписана политика, че минимум 51% от заведението трябва да бъде за непушачи. Тоест БСП се готви да предложи нещо, което е значително по-лошо от това, което беше преди. Така че техните аргументи... Това, обаче, което нали, знаете, за да бъдем коректни, трябва да кажем, че все пак БСП го внасят този законопроект, подкрепени от Атака, че в самата социалистическа партия няма единно мнение. И там има... Да говорим за Румен Овчаров и най-върлият враг на отмяната на тютюнопушенето. Просто за да бъдем коректни. Впрочем, аз го казах в началото, социалистическата министърка на здравеопазването в Франция иска забрана дори на тези електронните цигари, защото те дават стимул да се пушат. Значи целият свят, всички страни върват в една посока. Ние ще бъдем единствената страна, която искаме да вървим в другата посока. Значи, в Турция забраниха наргилетата. В Русия се въвеждат точно забрани. Точно преди една седмица, на 1 юни. В Русия се въвеждат забрани на тютюнопушенето. Както казвате ви, Франция иска да забрани електронните цигари. Чувах аргументи от типа, ние сме южна държава, при нас, нали? Всички южни държави тютюнопушенето е забранено. В Испания е забранено, във Франция е забранено, в Италия е забранено, в Турция е забранено, в Гърция има пълна забрана за тютюнопушенето. Друг е въпросът там как се спазва и колко се контролира. Но такава забрана съществува. Също, знаете ли какво си мисля, че... Нито един реален аргумент в полза на... Аз се притеснявам, че всяко едно облегчаване на режима ще бъде така побългарено. Примерно да предположим, че от 22:30 разрешено в нощните заведения. Това означава, че в 9, т.е. в 21 часа, навсякъде ще се пуши. Значи, ясно е, че колкото повече изключения и колкото повече варианти има един закон, толкова по-лесно е той да бъде заобикален. Това е нещо като ставката на ДДС. Колкото по-ясен и конкретен и строг е този закон, толкова по-лесно ще се спазва. Най-интересното е, че хората около мене, пушачи, които бяхме в един вид спор, нали, в момента в който забраната се въвеждаше, сега около мене не остана човек, който пуши и да не ни подкрепя. Тоест, аз съм твърда, че сигурно 90% от българското общество, ако вземем и децата, които реално не влизат в тези изследвания, които се правят, нито участват в анкети, нали, хората, включително и пушачи, голяма част от бизнеса, нали, ако влезете във Фейсбук, ще видите заведения, които, когато се заговори за тези евентуални промени, много заведения на страниците си във Фейсбук казаха, дори да се приеме такива промени, нашето заведение остава без тютюнев дим. Имаше пушачите, много пушачи, които... има групи във Фейсбук, които казват пушачи за забраната. Целият туристически бранш е за забраната. Нали? Всички те казват, ние рекламираме България като дестинация без тютюнев дим. Ако това нещо се върне, ние дори сме изправени пред това да търпиме неустойки. Да, за това ще говорим след така, минутка. Така че от целият спектър, нали, на бизнеса и на хората, обществото в България, има една изключително малка част, която по някакъв начин се бори срещу тази забрана. Аз твърда съвсем отговорно, че за тези хора стои тютюневата индустрия, защото пак казвам, това е единствената индустрия, която търпи загуби от забраната.
и изведнъж се появяват БСП, които решават, че трябва да се удовлетвори. Впрочем, така да завършим, господин Цонков, имаше страшен скандал точно преди една седмица, отново във Франция, където British American Tobacco беше поканил на един обед за около 10 000 евро няколко депутата. Но това, както се казва, е в друга страна. Много ви благодаря. Любен Цонков, управител на GoPro и участник в гражданското движение България без тютюнев дим.